3 мита за реновираните устройства, които може би те притесняват. О, не дей да си купуваш устройство втора ръка, сигурно е повредено. О, моля те, абсолютен мит. Дори някои от пратените ни устройства да има проблем, тук в FlipBG всяко минава първо през контрол на качеството, а след това и през нашия сервис, така че да получиш точно това, което е описано на сайта ни. Отлично качество, ама на много по-добра цена. А и с 2 години гаранция. Сигурно няма никакъв избор. Най-много 1-2 устройства от преди 5 години и толкова. Ти влизал ли си на FlipBG? Ако не си, сега е момента да влезеш. Имаме даже и PlayStation-и. А да не говорим за всички модели, iPhone, MacBook, Samsung Galaxy и така нататък. Да си купиш устройство втора ръка те прави смотан. А смотано ли е да спестяваш пари и да опазваш природата? Ако питаш нас, ти си дори по-умен от останалите, защото после ще имаш телефон или лаптоп като нов, а и ще са ти останали пари за още нещо. Хайде, чакаме те на FlipBG, умният избор за реновирани устройства като нови.